мен... Готово. Значи за мен за гробищата, нали? Странно място, но подредено и в същото време леко депресиращо, но в същото време има едни хубави дървета, които си виждам и са пораснали много над всички. Може би са почнали да растат много отдавна преди да са умрели. И виждам, че нещата са почнали много преди нас да тръгнат и ще продължат много след когато сме си тръгнали.